И така, добре дошли на всички, добре дошли. Това ще бъде какво? Това ще бъде ретро поредица. Да, точно така, това ще бъде ретро поредица. Аз го споменах някъде като идея и видях, че някой го подкрепи в коментарите. И сега ще започна игра Коснурките Нинджа. Коснурките Нинджа за платформата NES, пичове. Е една конзолка, която е на толкова години, че просто не мога да ви опиша. Така, сега ще влеземе с Лио. Лио ми е любимия герой по принцип. Изобщо това ми е любимата игра на NES, която съм играл като дете. Изобщо като ученик, бе. Това съм го играл 6 годишен ли, още не съм бил първи клас, когато ми го купиха. И страшно се забавлявах. Естествено, това може да се нарече в момента ретро. Даже има и още по-стари игри, но общо взето ето това е. Това е ретро. Това е ретро. Ние сме четирите костенурки. В играта мога да играем двама по принцип, с два джойстика, което е страхотно. Имаме 8 или 10 нива, ако не се лъжа. Края на всяко ниво, естествено, има бос, който трябва да убием. Ето един от босовете, Шрёдър, който го има като Шрёдър, с нормалното облекло, има го и като Супер Шрёдър. Там вече пиеше някакви работи там и ставаше много голям. Той сега отвлича април и ние трябва да ходим по петите му, за да мога да я спасиме. Играта е уникална за времето си. Естествено всичко е пикселизирано. Виждате кът сцената в какво малко прозорче. Аз използвам емулатор, NES емулатор, който върши страхотна работа, инсталира се елементарно и лесно. И така, ето го Лео. Така, Лео има 4 май основни движения за борба с своите противници. Един е, да речем, скок и удар с крак. Другият е стандартен с замахване на меч. Този е повдигане на противниците и ги хвърля отзад него. От по-леките противници с един удар го прави това нещо, което ти дава 400 точки. Когато го убиеш по този начин, т.е. се случва с два удара, тогава ти дава 600 точки. Има естествено магия, която е брутална, с нея се смачка почти всичко, но тя ти взима част от кръвта, в смисъл една точка от кръвта, което не е въобще хубаво. Кръв много рядко се намира в играта. Има на 3 или на 4 места в по-напредналите нива, ще ги видите. И затова сега сме на плажа. Ето, нашите приятели бяха на плажа и плажуваха и видяха за информацията по радиото, по телевизията т.е. и тръгват. Затова айде да действаме. Ето ги господата. Не знам как им се казваше на тия мутанти или какви бяха. Така, аз предпочитам факта е така да ги бия, тъй като това нещо ми дава точки повече. Точките, които са нужни за вдигането на живот, дават и живот, нали? Долу имаш 3, както виждате в момента. Мисля, че бяха 150 000. И по този начин мога по-лесно си направя живот. Поне в началото, нали? Защото последните босове са доста трудни. Имаш естествено 3 опита. Сега ако примерно умра на 5-то ниво, имам 3 опита с по 3 живота да започна пак от съответното ниво, на което съм умрял, нали? Но аз поне като бях малък, аз така играех. Аз опитвах възможно най-много живота и да събера. Опа! Възможно най-много живота и събера, докато стигна до последните босове. И като малък така и не можах да убия Шрёдър, което е много кофти, нали? Ала, сега ще го опукаме едно хубаво. Аз използвам геймпад на Logitech, което свърши страхотна работа. Настройките в емулатора са изключително елементарни и много добре действат. Може би по-натам бих направил нещо като урок как да си инсталирате емулатор. Също което направих е си инсталирах си емулатор за PlayStation, който действа с оригинални дискове. Аз имам оригинални дискове игри на PlayStation и подкарах вчера. Пак беше страшна тръпка. Невероятно е, ей, направо тая игра, ей, хора! Айде, мутанти, айде, че не сме се виждали от как бях първи клас, бе. Елате, баткови, не ви е забравил. Сега ще ви опука едно хубаво. Тук в началото е страшно лесно. Значи, в началото е изключително лесно. По-елементарните идват. Обаче после стават някакви ненормални. Просто играта за уния години толкова добре е направена. А всъщност мутантите толкова добре са оптимизирани, че търсят вариант да застане един пред теб и един зад теб, за да могат да убият лесно. А ако пък се измъкнеш си на определено разстояние, съответният мутант веднага влиза в скок с ритник, който просто тук не ти позволява да нямаш време да загубене по принцип. Трябва да си много бърз. Също така, ако се въртиш много около тях, те почват да те хващат. Хващат те през двете ръце.
което води до намаляне на кръвта естествено, ако не се натиснеш съответен бутон, нали, се отдръпнеш. Ето вижте как двамата оп, веднага идват. Сега ако мина аз тука, то пак ще мърда. Единият ще се опитва да мина отзаде. Това си го правят редовно, много са гадни. Ама то това е тръпката на играта. Аз затова съм я нарекал една от най-трудните игри, която е за NES. Ето, дръпнах се малко, веднага шут. Сега иска отзаде да мина. Много добре са направени. Просто няма такова чудо. Първото нивце е лесно, второто не чак толкова и вече по-натам става трудно. Края на всяко ниво естествено има бос, който трябва да убием. Боса най-лесно се убия с магия. Магията, която изима съответно от кръвта. Затова е желателно в този случай, аз така съм го правил и като по-малък, отивах възможно най-предпазливо до боса и вече като правя магията съответно си стопявам и кръвта, пък и то от време на време удра, което допринася за това нещо. Така, мисля, че стигнахме до последното място. Тук вече ще се покаже боса, само трябва да се отървем от тия господа, които ето гледат, вижте по какъв начин те обграждат просто и те следват постоянно. Аз наистина искам да ги бия така с меча, за да мога да си качвам повече точки, обаче няма, гледайте го как ходи по тебе, направо е досада. Елате тука бе, майстори. Мале, извуците и изобщо и всичко от тая игра. Леле, къде ме връща, не мога да се повярвате. Така, ето го първия бос. Айде, скачай, мой човек. Заставаме малко над него, лекичко е така. И го чакаме да идва. Ето, той като почервене, означава, че му остават още една или две магийки. Обаче може да ме сгъне тук, което не ми харесва. А, не успя. И общо, взето е това е. Първото ниво е по-лесничко, както казах. Второ, трето и нататък стават по-дълги с по-различни противници. И ако... Ето това са точките, които... Значи, съответно времето, ако го вземе по-бързо, ни дава някакви точки. И общо взето това е 61 000 в момента, значи 150 000 направили. Означава, че съм дигам живот, което е много полезно, особено по-напред в играта. И така, ако това нещо и тая идея като поредица за ретро ви харесва, давайте палеца нагоре, коментирайте, ще се радвам. Има още страшно много такива ретро игрички, които могат да се цъкат. Естествено не ангажират се страшно дълго време. Аз съм много кратки, но пак ще си ги разделя така на епизодчета. И така, това беше от мен за сега. Чао!